дошли отново в канала. Днес ще направим една 30-минутна тренировка за цяло тяло плюс стретчинг, която наистина може да изпълнявате навсякъде, тъй като нямаме нито едно упражнение на пода, а само изправени. Ще са ви нужни само едни маратонки и телефонът, от който да гледате. Да започваме. Започваме с бърза загрявка, отваряме краката на широчината на раменете, слагаме ръце на кръста и правим кръгове с глава. Четири на едната и 4 на другата страна. Продължаваме с глава надолу и нагоре. Напред максимално градичка, назад. Чудесно, продължаваме с раменца. 8 пъти назад, 8 пъти напред. Раздвижваме китки, въртим и глезени. Ще направим една по-активна загрявка и продължаваме с основната част. Лакти. На другата страна. Слагаме ръце отпред и правим кръгове с едната ръка. 8 пъти и с другата 8 пъти. Прегръщаме и отваряме. Добре. Отваряме широко ръце и сменяме. Още малко. Трябва да вдигнем малко пулса и да раздвижим кръвта в цялото тяло. Добре, свиваме крака назад и лакти. Опитваме максимално един към друг да приближаваме зад гърба. Още малко. Добре. Продължаваме и хващаме лакти и започваме бавничко да пружинираме надолу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Хващаме едното кръче. Пружинираме хубаво към него. 5, 6, 7, 8. Хващаме другия крак. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудесно. Наклонче в страни. На другата страна. Дишаме. Добре, чудесно. Правим кръгове, леки от кръста. Хубаво раздвижваме тазобедрените стави. Таза да мине през всички страни. Отнапред до страни, назад, другата страна и отново до напред. 8 кръга на едната страна и продължаваме с 8 на другата. Седем, 8. Ръце горе, пускаме бавно надолу, докосваме ако можем и връщаме. 3, 4, 5, 6, 7, последно, 8. Добре, свиваме един крак и раздвижваме хубаво глезен. 4, 5, 6, запазваме баланс, 7, 8. Минава кръка в страни. Хубаво бутаме.
Отваряме хубаво тазобедрени стави. Смяна. Въртим глезен. 7, 8. Отваряме в страни и връщаме. Намерете си една точка напред, в която да гледате, за да може по-лесно да спазите баланс. Не като мен. Добре. Пускаме. Отваряме краката в страни. Последно. Подпираме на двете коленца стабилно с ръцете и завъртаме наляво и надясно, като изкарваме рамото напред. Хубаво усукваме горната част на тялото. Още малко. Чудесно! Продължаваме с основната част. Първото упражнение. Започваме с клекове. Кръстосваме ръце зад врата. Клякаме хубаво максимално надолу. И при повдигането вдигаме единия крак и се стремим противоположния лакът да отиде максимално близо до коляното. След което продължаваме и правим същото с другия крак. Приготвяме се. Начало. Днешната тренировка също ще бъде с 45 секунди упражнения, след което 15 секунди почиваме между тях. Още малко. Следва почивка. Следващото упражнение. Повдигаме крака свит напред. Заставаме стабилно върху опорния крак. И повдигаме назад. Хубаво. Стягаме дупето и работим с ръцете за трицепс. Начало. Опитваме се да бъдем синхронни. Крак и ръце. При изпъването на крака назад, максимално изпъване и на ръцете и усещаме как допълнително тук трицепса се стяга заедно с дупето. Отново се намираме една точка, в която да гледаме и която да ни помага с баланса. Почиваме 15 секунди, след което със същия крак, с който до сега сме работили, остава горе и само леко пружинира, като заедно с него пружинирате ръцете отново за трицепс. Начало. Изключително къси движения от крака и двете ръце. Не забравяме да дишаме и отново поддържаме синхрона между крак и ръце. Почивка 15 секунди. Разтърсете хубаво. След което продължаваме с същия крак, с който сме работили. От тук пипаме земята, повдигаме крака и връщаме. Начало. Ако ви е сложно по този начин с повдигането на крака, крака може да стои долу и само ръцете да пипат пода и да го вдигате нагоре.
Последно. Стъпваме върху крака, който е работил и разтягаме предния, като го поставяме върху петата и хубаво навеждаме към него. Възстановяваме максимално, дишаме дълбоко. Това е нашата почивка, след което продължаваме всичко на другата страна. Повдигаме крака, който до сега е бил опорен и започваме. Повдигаме нагоре и свиваме. Напомням за допълнителното стягане на тупето и на трицепсите при изпъване на ръцете. Ще се обърна по този начин, за да виждате от всякъде упражнението. Почиваме. И продължаваме с пружиниране на крака назад и ръце. Начало. Добре. Това е малко тежичко, но пък е прекрасно упражнение. Почиваме. И продължаваме с следващото, което беше от това положение. Пипаме пода и вдигаме. Начало. Бавничко задържаме равновесието. И работим само върху един и същи крак, напомням. Стъпваме върху крака, който е работил до сега и разтягаме предния. Почиваме, дишайте. 15 секунди задържате по този начин, след което продължаваме с едно малко по-лесно упражнение. Ръцете са горе, повдигаме на пръсти и максимално стягаме гърба. Събираме лакти долу и нагоре ръце. Работим за пръсти. Максимално, когато повдигнем на пръсти, стягаме допълнително пръстите и гърба. Чудесно, разтърсете. Следващото упражнение. Заставаме със събрани крака, ръцете са по този начин, събрани лакти, събрани длани. Ръцете се повдигат по този начин, без да отлепяме лакти, а краката се повдигат от пръстите. Начало, отново има синхрон между ръце и крака. Максимално повдигате ръцете нагоре, без да отлепваме длани и лакти.
Двете ръце и крака. Чудесно. Почиваме, след което продължаваме с така наречените балерински кликове. Наклончик на едната и на другата страна. Изправяме. Тук вече вкарваме и корем по-стабилно, така че максимално когато направите клека, искам да мислите за тази част. Стягаме, връщаме, стягаме, връщаме и тогава изправяме. Бавничко, отчетливи движения. Мислим вече и за корем. Чудесно, почивате. Следващото упражнение. Ръцете са горе. Свиваме максимално крак, като се опитваме да го доближим до главата. И връщаме. Тук отново фокуса е върху корема. Начало. Сменяме крака, ляв и десен. Има едно леко фиксиране в тази позиция и допълнително стягане на корема. Много е важно по време на каквато и да била тренировка да мислим за мускула, който натоварваме в момента. Това прави тренировката в пъти по-ефективна. Мислим и стягаме допълнително. Чудесно. Починете, разтърсете малко. Продължаваме с следващото упражнение. Крак и ръка. Максимално доближаваме коляното към лакътя, след което повдигаме крак страни. Лакът към коляно и повдигаме крак страни. Нека ръката остане горе, за да е по-удобно. Повдигаме. Начало. Отново тук имаме и баланс, корем, странично бедро. Тук при това упражнение имаме натоварване и на вътрешно бедро, и на корем. Мислим за мускулите. Почиваме и продължаваме на другата страна. Дишайте. Ръката е горе. Завъртаме хубаво с леко кръстосване. Коляно към лакът. И повдигаме бавно крак нагоре. Разсъсете, дишаме дълбоко, продължаваме с напъди и повдигане на крак назад. Ръцете са на кръста, клякаме надолу в напъд и повдигаме кръченце.
почивка, продължаваме на другия крак. Това е последното упражнение, след което ще завършим с един бърз стречинг. Съветвам ви да не го пропускате. Който ме следва по-отдавна, знае колко държа на него. И смятам, че е важен, колкото е важна и самата загрявка преди тренировката. Добре, чудесно. Продължаваме с стречинга. Наклон напред. Максимално пипаме пода, ако не успявате, ако ви е много трудно, задължително на първо място трябва да бъдете с изправен гръб. Ако ви е сложно, разтворете малко краката, изправете гърба, може да хванете и отново лакти, както направихме в загрявката, и да пружинираме надолу. Чудесно упражнение за разтягане на задната част на бедрата, като цяло краката. Задържате, дишаме, спираме да пружинираме и само задържаме. Максимално отпускаме тялото надолу. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Слагаме длани на пода и клякаме. Задържаме, преплитаме пръсти отпред и отново дишаме дълбоко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, още 8 секунди. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Слагаме дясна ръка върху левия крак и изправяме, като отваряме ръката хубаво страни. Дишаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сменяме ръце. Отваряме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Връщаме. Изправяме бавно прежда по прежда. Хващаме глава и натискаме надолу. 2, 3, 4, 5, 6, още 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хубаво отваряме ръце нагоре, хубаво към тавана или небето. Пускаме глава назад и връщаме надолу. 1 и 2 и 3 и 4, 5, 6, 7, последно 8. Правим наклонче страни, задържаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Обръщаме към крака и отново наклон напред. И задържаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Връщаме през страни и сменяме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Надолу към крака. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повдигаме отново до встрани и бавно изправяме. Свиваме ляв крак. Максимално го придърпваме. Пета към дупе. И задържаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. Правим лек клек върху опорния крак. И изтегляме по този начин работещия крак назад. Здраво стискаме с ръката и издърпваме максимално, отваряме гърди. 5, 6, 7, 8. Задържате. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудесно. Разтърсете краката и ръцете. Продължаваме с другото краче. Хващаме десен. Максимално залепяме петата зад пето. Задържаме 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отваряме. Раз, два и 3, 4. Задържаме. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пускаме внимателно надолу. Разтърсете хубаво краката. Разтърсете ръцете. Хващаме лява ръка и изнасяме хубаво встрани. Дишаме. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повдигаме нагоре. Разтягаме хубаво трицепса, който натоварихме днес. Дърпаме хубаво ръката зад врата. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хващаме пръстите и дърпаме към тялото с другата ръка. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повтаряме същото на другата страна. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ръка отзад. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хващаме пръсти. Дърпаме към тяло. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудесно. Разтърсете отново ръце. Хващаме хубаво отзад. Пръсти преплитаме. Отново правим лек наклон напред. И се опитваме да изнесем ръцете пред главата. Дишате и пружинираме. 5, 6, 7, 8. Опираме длани в пода, събираме крак до крак и клякаме. Максимално се опитвате петичките да опират в пода. Разтягаме пръстци. Задържаме. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудесно. Изпъваме бавно коленца. Прешли по прешли. Главата е последна. Поемаме дълбоко дъх. Издишваме. Поемаме дълбоко. Издишваме последно. Чудесно. Много ви благодаря, че бяхте с мен на тази тренировка. Надявам се да се чувствате прекрасно и до скоро!